Аз ще Значи ни трябва да Ще вземе от ресторанта горе. На Атанас ще му кажем. Още рано. Ти не мисли за това. Той не знае откъде е брат ресторанта. Дан ще го правя. Ще оправим леда. Тук има леда. Аз по това въобще не го такова повече. Не го стиха мъча. Кое? Не? Да. Чакай. Колко е важен този матч, Гриша, за теб? Много. Този матч е толкова много важен за мен. След 16 поредни победи допуснах 2 загуби и заради това трябва да се завървам как си трябва. Също доста сериозен опонент и заради това този матч ми е толкова важен. Нищо друго, освен победа, не? Само победа, нищо друго. Качество. На ринга само за победа. Цялата е пълна по принцип. Да, винаги е бил пълен, когато аз играем, така че знам, че подкрепата ще е много мощна и което за мен това е много изключително плюс. Така че ще дам всичко от себе си да зарадвам всичките днес с една хубава победа. Не, добре, 2-3 пъти е терите на матча да може да попика. 100 ли си убава? А? 100 ли си убава? Да. Няма, тя е лека. Наташа няма слагам още рано. Рано, не смисъл. Той е плътно от мене. Ще слагаме после. И последната среща ще бъдеш. С Мел Уелдър ще изгледа Сарафа с нас. Там не се знае. Седни малко почини. Не, няма да пръскам. Не, фринга да не се гледа. Не. Бин да служиш и с него ще играм. Може би, няма ти да... Кой няма ти? Кой няма? Няма бе. За кое? За това. Да играе. Кой няма ти да? Не мога играш с това. Така ли? Абсолютно бе, те не дават нищо лепенки такова, значи играеш с такова. Сериозно ли? Да, освен да пробваме, ама... Дай да питаш. Аз ще питам, но не... Русата. Главата Са вика, питай, ама... Кажи и така за лаката. Няма да... Ще питай го. Ходи, моля да си. Ще обясня го ручи. Не, това ще го скрием и ще пръскаме тайна. Гриша, не ме те пусна да играш това. Така ли? Да. Питахте ли? То няма по всеки път правила, няма с абсолютно нищо. Трябва да го свалиш. Лепенки му някакви слагаме. Лепенки мисля, че не би трябвало да има проблем. Не би трябвало да има проблем, но с това не можеш. Сега ще го лепим, ама... Гриша, какво е това да те го режеш? Това е лепенка за травми, като имаш. Всички спортисти слагат. Лаката имах проблем. Тук 6 месеца не мога да играем.
тази контузия и сега като засилих малко по-усилени тренировки и отново пак почна да боли и заради това ще го сложим. Добре, трябва. Значи само оставя вода, това е. Даже не го гледаш. Да, ти си го такова. Добре. Добре, той с гаждата какво? Дай купиеш на гумата да го мокрем да става. Да, сложи вода вътре малко и да остави вътре. Дай кърпата. Само оставяш се. Тая и черната его. Ево е да. Напълнете го, да. Даже много. Нещо тръгне по средата. Тръгне по средата. Имаш много. Да. Знае, че имаш место. Да, много стоиш. И да ти гледаш. Мерчи. Да. Мерка, бе. Готов ли си, Гриша, да станем ръкавиците? Ръкавиците си готов? Къде си? Да не знам, това нас среща дали ще е такова, разбираш? Може да има и отказване. Ой, Дай първо дясната. Добре, Баян. Хвърляш два ляв десен, да го излъжиш около десен. Само пипа ляв десен. Да. Да го излъжиш да Завли краката малко. Да. Колко по-стабилни си така, а? Шефа, след тази страни. Брат, тъй го е това. Тъй това да знаеш. Зад руса. Чай тук брат да му кафана. Въобще. Тяска и това. Първото нещо, което трябва да е спокойствието. Ти си домакин, една крачка си пред него, спокойствие. Обаче едно на много за нас. От тук нататък вече всичко зависи как ще подредим ръката си. Малко навън и направо отизам без навън. Или? Как се чувстваш? Бавен, Гриша, бавен, но сам. Бам. Той качил 10 килото. Да, не, маре. Затова се поръча с мен да играем на 8-1, 100 пъти му писаме, нали 8-1, ама нали, видно, то момник ли е? Значи, що ме качил скоро килограмите, мудеш, бавеш, тежко ще му е. Аз съм
Аз съм ги качал те на 69 и направо не мога да стоя на ринга от дебелина. Чакай просто. Гумата в тебе, нали? Отгоре. Биваш клишон. Свърши, не биваш клишон. Той брат. Ще излезеш да пуснем ръката или... Да, дайте. Спре, къде? Стига то будам. Момче. Супер. Жак, късмет. По-бавно, по-спокойно. Да, виж колко е бавен. Да. По-бавно, по-бавно. Избягай оттам. Да. Мини в центъра. Браво! Прибран, махай се! Точно така! След мен, връщай! Чупиш кръста! Чупиш кръста! Той там!
стой там! Браво, стой там! Стой там! Играй стана! Играй стана! Стой там! Стой там! Стой там! Стой там! Стой там! Стой там! Чупи кръста! Чупи кръста! Айде там! Раз, два! Браво! Айде там! Бягай! Бакля! Спокойно движи, спокойно! Сели там! Спокойно, не се хвърляй! Ето това! Айде са! Спокойно! Браво! Ти стой във въжета, мини в центъра, ти стой в центъра, точно! Браво! По-спокойно! Десен долу на среща! Браво! Не, ляво проше да стане! Браво! Твой ляв, няма да го стигнеш с единичен. Браво! И се да има след като стиг. 30 секунди, айде! Не, с единичен ляв няма да го стигнеш. Браво! И се да има. Много назад! Ръцете горе при носа. Да. Браво! Браво! 10 секунди остава. Не се хвърляй. Кукото ми вкара, къде дай? Кукото ми вкара въздали. Другото ко. Не, само шисти хубаво. Вкарахте ми. Спокойно ме. Шисти. Без назад, чули ме. Кукото шисти. Браво! Браво! 10 долу ляво круше! Браво! Браво! Бабени, много мой момче! Хващаш и връщаш! Браво! Събери са! Да! Браво! Да, виде лягаш отгоре. По-бързо, виж колко правя. Браво, браво! Не събори! Дишай! Напред тялото! Браво! По-бързо! Брат, горе ръцете! Дръж там! Клинч! Търси! Дръж! Ахме! Айде почивай, бе! Ръцете горе, брат! Ръцете горе, Ахме! Лявата излези малко, Махай се оттам! Връщаш! Махай се оттам! Не! Отблочи! Лявата! Горе ръцете! Айде са ти! Айде ти! Не го чакай, бе, Ахме! Не го чакай! Айде, Гриша! Дръж го, добре! Дишай! Айде са ти там! Айде ти! Браво! И тя се Върни, Ахме! Върни, Ахме! Не го чакай! Махай се там!
Ръцете горе! Не го чакай така, ей! Гледай, той е! Айде, едно-две! Айде, ти! Върни! Игри са! Ей, това е! Къси! Айде, Диша! Махай се! Държ, почивай там, Ахпер! Почивай, да. Дишай малко, спокойно. Айде, едно-две! Ти си върни! Не го чакай, бе, Гриш! Ама не е така! Хващаш си, връщаш! Айде, ти си! Ръцете горе! Фащаш и връщаш! Фащаш и връщаш две! Фащаш! Айде са! Ти си! Добре, почивай, дишай, дръж го, дишай! Спокойно! Ахпер, връщай, като му хванеш удар, айде, знаем, че е трудно, давай! Ти си! Връщай! Не му давай така, бе! Ти си Тана! Бутен Тана! Браво! Ей, това е! Скри, тапелка ти, бе! Айде, ти си! Ти си, Ахпер, не го чакай! Не го чакай, брат! Дай! Върни, бе! Бягал там! Център! Айде, ти са! Ай, Ахпер, джам! Браво! Айде, дясен! Добре, стоп! Бутен Тана! Айде, едно-две! Десен, направо десен! Айде там, айде ти! Айде ти там! Десно, хубаво! Дай си! Ахпер, не му дай! Изчакай го той да влезе, не хвърляй така! 20 секунди! Айде ти! Айде, Криса! 10 секунди, движи, бе! 10 секунди, движи! Бокс! Движи, там не искам да стигнеш! Център, айде! Айде там, Бутен Тана! Айде, вкарвай малко от пете! Бутен Тана, бе! Ама дръж ръцете горе, брат! Дръж ръцете горе! Виталява! Браво! Виталява!
бе! Ей! Връщай веднага, бе! Върнете! Айде, елате! Браво! Дете горе веднага! Движи там, де стой! Движи, бе! Движи, бе! Айде, ти си, бе, брат! Не му дай, ти си! Аре, бе, брат, не го чакай, бе! Не го чакай, бе! Аре, бе, трудно, бе, давай, бе! Върни, не го чакай така да работи, бе, брат. Браво! Браво, Миша! Ама подложи първо! Спокойно, 30 секунди. Айде, мисли, не бързай, спокойно. 10 секунди, айде. Спокойно. Раздвижи, бе! Няма... Абе, брат, движи, не рискувай, бе, движи, бе! Ей! Ръка да пръски. Пръскате му ръката, кой там ще приема. Вижте, че сте конфизи. Тежки удари слушай. Тежки удари. Той се изпори с удари. Вижда, комбинация. Обаче, търси ме един чисто. Левата ръка не му пръскате. Трябва да го издашкаш. Айде сега, едно две, три ръка. Трябва да го издашкаш дясната. Първо лява. Буташ тази лява и виж, 10 ляво ще 10. Един удар. Вижда, буташ лявата. 10 ляво ще 10. 10 ляво ще 10, само това. Един удар търсиме, няма сили за 3 удара.
Десен, айде, лявата пази! Десен! Не го чакай да работи, бе, брат! Айде, бе, Гриша! Айде, бе, Гриша! Вижте, въртя, бе! Ти оттам са! Дишай! Разпиши 10 секунди, не се отпускай! Айде оттам! Айде, прислужи малко! Въртя са! Бръскай му ръката! Бръскай я! Айде, брат! Last round. Shake hands. Last round. Okay. Бокс! Ливери си! Айде оттам са! Върти го! Върти го, бе! Отгони десна, Гриша! Айде, бе, брат! Айде, бе, Гриша! Дясно проше! Отгони десна! Айде! Бавно се отклони! Айде, внимавай! Айде, Гриша! Айде! Айде, донай го! Отгони десна! Айде, бе, Гриша! Айде, мамай, тук не се отпусти! Давай! Айде, спокойно, Ахмед! Айде, спокойно! Е, това, бе! Да! Добре, дишай спокойно, дишай! Дишай малко спокойно! Ти си, Ахмед! Айде оттам! Браво! Ти си прав! Ей, това е! Ти си! Не го чакай така да работи, бе, Гриша! Айде оттам! Праскай! Ти ръцете горе! Дръж ръцете горе, не се отпускай! Пак си ти, бе! Пак си ти, бе! Айде ти! Айде на Ахмед! Дишай! Дишай! Брат, дишай! 2 минути! Пускай го! 30 секунди! Движи! Браво! Пускай ме, Гриша! Добре, дишай там, дишай! 10 секунди! 10 секунди да изкувай! 10 секунди! Абе, раздвижи! Всеки път пръскате там. Свърши, какво да пръска? Няма нищо, това е така. Трудно е, знам, Już trochę zardzewiały byłeś, o pół sekundy było za późno czasami niektóre te akcje, ale weź ten, pociągnij go.
Аплодисменти за двамата гладиатори в основната битка тази вечер. Битки на духа 12. 6 рунда здрав бой. След тези 6 рунда на ринга в зала София, победител с 2 на 1 съдийски гласа. В червения ъгъл Матеуш Друц! Той ще бъде награден от президента. Грегор! Good job, thank you. Как фигура? Gracias.